Несвястен, спре дрезнал глас Дрънка. Войводо Панайоте, доведи ми оная моята калугерка. А, лъже, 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 а той е мераклията, аз съм само сватовник. Хайде, влизай вътре, ще си отживееш. И европейците и турчулята са ти вдигнали мерника. Ако гърците не ме пуснат, джамията е отворена. Все е Божие место. Ай от черковата, ай от джамията. Петко, не сме тук да ограбваме, а да превземаме. Богаци! Ще те вземе всяка мърсия с закърпена уста! Женитбата ще почака, братя. Бухарем бе и ни е вдигнал мерника. Носете поздрави на войводата във Влашко. Аз оставам. Стана каквато стана. Но да се нагълта стинята просто така, защото си рипнал да го спасяваш, задето му се лъснал цървула? Никога! Първо парите, после съндъка. Къде са парите? Ние сме патриоти, борим се с народните изредници. Борите се за плячка от контрабандата. Вари го, печи го, роба си роб. Даже се питам, дали робите знаят, че са роби, а?